И здравейте хора! В това видео ще ви покажа един капан, който съм си изобретил аз, който е за гълъби, за врабчета и за всеки такива птици, който аз сам съм си го изобретил с много мъки. Поне мисля, че 3-4 месеца ми отне, защото е доста труден и даже някои дни не ми се занимаваш изобщо да го работя върху него. Даже с седмици не съм го правил. Но един ден така цял ден се занимавах с него и го направих. И сега ще ви покажа, това не е важно как съм го направил, важно това капана и да хване птицата, нали? Сега ще ви покажа как работи и какво има на него. Да започваме първо. Първо ето го как изглежда. Малко не е баш толкова готин, малко странно изглежда. Но ето това, както сигурно се сещате, ето това тук. Както от вас сигурно се сещате, това като птицата настъпи това, гълъбът ще се затвори капана по много як начин, защото ето това тук, ето тази кукичка тук го задържа и като птицата стъпи на това нещо, куката ще се махне и това ще се затвори. И като се затвори, тук има една вратичка, която като я отворя е по този начин, бъркам с другата ръка и взимам птицата, която тя може да се заключва ето по този начин. Чакайте, ето, вече не може да се отваря. И така, сега това изглежда, използвал съм го от дърво и от такива от метал. Сега, това е мрежа, която аз не я направих, защото не мога да вържа толкова време, но аз я направих в капана, като да се затваря и работите, които трябват, няма значение. Сега, ето това, на това може да се постави храна, примерно се вижда, може и на земята, нали? Повечето хора го оставят на земята и вътре в капана. И това е така се затваря, слагате храна и сега ще ви покажа как механизма работи и как се затваря птицата. Сега ще ви покажа. Ето сега, например, взел съм този диск тук. Например, и например, тук има храна. Представете си птицата яде, след това влиза вътре в капана за да яде. И като влезне и настъпи това, вижте какво става. Ето, по този начин се затваря. Ето я мрежата как е завързана. Тук, както казах, това се маха и това го изстрелва това нагоре и затваря птицата, няма на къде да избяга. И ако се чуете дали ако фане врабчета да избягате през тия дупки, няма как да стане. Пробвал съм и не са избягвали. Но и после се зарежда по този начин. Това има кукичка, която се държи, взимате го, дърпате го надоле. Но първо преди това трябва е това така да го изпънете. Сега малко ще ми е трудно да го зарежа, защото и снимам. Това е така го правите, сваляте надоле. Сега ето това трябва да го взема някак си. Изчакайте само малко, че е трудно, като снимам някъде да оставя телефона тук на терасата. Изчакайте. Готово. И сега това няма как да се затвори. Трябва е така. Чакайте. Малко. Само да махна ето това. Ето. Защото диска беше върху това и капана се затваряше от тежестта. Това мога го бутнете така, за да има повече увереност. Това трябва, ето тук където се затваря и отива да се изстрелва нагоре, трябва налителта да е върху него, защото ако не е върху него ще се затвори и няма нищо да стане, просто няма да работи. И както ви казах, ето по този начин това се затваря. Може и това да не го затваряте, как ви е кеф. Е така, птицата идва. Малък фал, защото мрежата се беше заплела върху това кръчето, защо мрежата трябва да се дръпне. Но както казах, това може и да не го затваряте, но аз ще си го затворя. И птицата идва и се затваря. И да кажем, отключвате това. Чакайте, че то веднага се затваря, ако го пусна. И както ви казах, ми е трудно. Бъркате и взимате птицата, сега няма да се мъча, просто знаете как работи. И да, ето по този начин. Това е моят капан за гълъби, за птици, за всеки такива работи, които летат. Даже не знам, мисля, че и мишки могат да се хване. 100% ще могат да се хванат мишки, но силно ще могат да скъсат тия мрежи и да избягат, което не е готино. Затова това си е направено за такова, за птици.
И да, това ми е капана. Ако ви е харесал, дайте един лайк, абонирайте се и до другия път. Ай!